душу? Ні. А? То потікає діяло, що? Я з панних. А? Не, вже йди по нього, діру панних удол. А з коловоза? Ні, так як спрегером, вже ви бачите замрудно. Я там не спрегером, вийшов до сілях. Панок там, а сі... Я не панок, а мій мотор вчив дол, а з коловоза і... Я пайпа, я шку буксую. Будь на кумару, прям. Ну так
Da, vrat. Hei, stam. Е, гасока, не мога бързо на тях камера тук. От такава? От гумата, от кого? В нашия вре. Ти назад се тъм. Виж колко караме, с 240. Ти имаш ли пенас? Да. Това съм видел. Тук е яко иначе. Яко, а виж какво тук. Нещо ново, не е само. Едно и също. Супер, тук заеби. Тъмпара, тъмпара. Загрея се. А те му дадам? Не.